за хора. Темата на новия клип е защо продават дрехите на някой лошар, който е носил тези дрехи и дрехите ми решат да... няма да казвам на какво. По-добре е да си купите от втората употреба. Какъв е проблема? Намалени. А пък за няколко милиона да си купиш скъсани кашки, които миришат на... Защо? Сериозно. Не съм качвал много време клип, защото нямах идея, за да мисля този клип. Сега не знам какво да кажа. Да измисля нещо и ще продължим клипа. Забравих да ви споделя една тайна. Не казвайте на никой. Ще стана Коледар. Само да сте я казали. Смених си визията. Не съм си идиотка. Искате ли да ме видите в цял ръст? Добре. И сега. Не мога да се вкара в цял ръст, много съм висок. И ще ви честитя за новите 3 абоната на канала. 3. Не е много, но за първи абонати честито на нашия канал. Това беше клипа. Не знам с какво да го завърша. Освен Стъпа Нинджа. Утре очаквайте нов епизод на Стъпа Нинджа. Чао!